Spider-Man! Fucking amazing! Ето ни нас. Спайдермените. Здравейте всички от Xbox 7. Мага. Те стъпанари бият ли се? Научих да правя някои нови трикове! Оре, завържи го, бе! Но ми е тъпо! Хората са в земята и нещо не мога да ги вържа, разбирате ли? Ей, вижте, това е пълния шит. Вижте. Искам сега да ви покажа някои нови трикове, като... Ла тук, бе! Пат! Ей, този. Да. О, и това бягане също знам как да направите и това бягане, което направих тук-що. Ето така скачате. Брам. Така, знам и някои нови трикове, доста готини. Да, мога да ви ги покажа после или сега, когато се бие или нещо такова. О, но тук трябва да сме бързи. Така че няма да си губя времето с тях. Така, направо заминавам. Никакво време няма губя с тези мендили. Ема ми тука, бе! Аре бе! Аре ми тука, бе! Така. Да бягаме натам. Ауч! Разбиване и половина. О, фак! Вземи си малко деви, човек. You bet! Демокрация! Умре, бе. Така. Къде са, бе? Ето ги. Ооо. Вземи си! Ауч! Бягай се реш Дунава, бе. Ти си ме прокалвал, бе. Вземи си малко девич. О, те са тук с тракторите. Играя минигейм, защото нещо не ми излиза мисията. О, това беше гадно. Добре, че не го опитах. О, супер. Тук мисля, че мога да ви покажа новия ми трик. Ела тук, бе. О, шит, този не мога да го... Ще го направя така. Те са силни тук. Combat completed. Добре, комплейтнахме го. Но още не ни излизат мисиите и ако може абонирайте се за мен в YouTube, нека да видим къде ще ходим сега. Тук някъде би трябвало да имаме мисия, но... Нещо не виждам. Мисля, че би трябвало да изпълняваме такива мини мисички, защото главната мисия
Мисля, че не ни е излязло още. Това е предположението на мен. Да. Тази мисия трябва да спомня, значи тук. Фак, бе. Тук съм и да започваме да минаваме мисията. Защото направо стигнах до нея, няма смисъл да си губя времето да пътувам с вас, нали. Там няма много мисии в този град. Тук джъмп ли беше, бе, че се обърках и аз. Доста лошо начало направих. Това трябва да е за годен медал. Опа, тук малко обърках. Така, силвър. Нека да опитаме за голд. Рейтри, да. Mission Able. Нека да опитаме за голден, че... Знаете, аз фейлнах, иначе бих го минал. Да, това беше малко фейл тук. Тук трябва да бърза. Хапа. Така, голд медал. Да. Ето, го. Главната мисия излезе. Тя не беше излизала, защото когато нямате главна мисия, трябва да играете такива малки игрички. Исках да кажа нещо, но сега не се търси. Нека така да се опитаме да скочим в този кораб. Така, защото искам да си взема ето това. Нека сега да се опитаме да скочим на нас. Не успяхме. Нищо, добре, че изплувахме до тук. Аз знам, че имаш работа с Пайди, но опитвам се да отида. Да, ако се чуете, той иска да отиде на работа. Той все пак работи в Daily Bugle. Така да го кажа. И надявам се да давате лайк на тези епизоди. Аз сега съм снимал трети епизод. И дори първи и втори не съм ги качвал. Причината е защото няма абонементи в... Ето излязаха ми нови минигеймс. Причината е защото няма абонаменти в YouTube и ако може да се абонирате, за да качвам повече клипове, иначе няма да има толкова много клипове. Да. Така. Опа. Ето. И моля, абонирайте се за мен. Долу линк за YouTube. Нека да видим сега рекламата. Сега ще сме с Веном, да. Ще изпълнявам мисия с Веном. Его. Его. Сега вече сме с това, с оригиналния Веном просто. Така. Още съм забрал да игра с Веном. Ето, счупих му тялото. Огънах му тялото, това са доста добри захвати с Веном. Ох. То с какво иска да ме стреля, бе? Искам да си взема и това.
Ето, счупваме му тялото, това просто е яко. Трябва да сме бързи, защото не тече кръвта и трябва да ядеме повече. Тоест трябва да спълним кръвта. QA to QA. Значи QA. Ама гъбе. О, да, забиваме го в земята. Те, нека да продължим. Да му счупим нека гръбнака. Ей, ти си вземе малко гръбнак от чупене. Ай, бяга от тука, бе. Уху! Ние го метнахме на 5000 км. Нали? Нека дали стане? Оу. Па. Така. Вземи си, бе. Някой ще си вземе това. Вземи си, бе. Малко нови фатки да научиме с Веном. Ело ми тука, че нямам кръв. Не ми бегай, бе. Ти ще ми дойш. Да знаете, хората, не знам защо, но имат много повече кръв от тези жалки войници. Така че гледайте тях повече да вземате. Много ми тука, бе. Ще просто колко бързо свърши. А човека имате да го пиете. Да го пиете, уоу. Те ще цепят тука. Много ми тука, бе. Кръбна кучупене. Заминаваш. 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 Аз какво се занимавам да правя готини фотки, бе? Я ги убивам аз тука. Какво се мъча? И шивам с къмшика тук. Заминаш. Какъв си ти, бе? Я! Омага. Това беше малко фейл с колата. И умирате първия път, бе. Вземи си. Дай малко кръв. Трябва ми. Това е якото, че не си, че ги убиваш и си пълниш кръвта и 2 в 1, бе. Сващате ли? Нека сега... там истински човек. Не е тук всъщност. Не ти, бе. Ти, бе, ела тук. Ауч. Ела. Няма те заболи, само ще умреш. О,
О, усещам се това място. Тук Спайдермен, дето спасяваше. Да. Това е много по-силно, но това просто е по-ефикасно да ги удръш отдалече. От тук, бе. А ти умря ли, бе? Мога да плати бълък. Вземе ти си, бе. От тук, бе. Ай, фърчиш, бе. Фърчи там. Се минаваш. Вземи си. Заминаваш. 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 Ти не бяга от тука. О, ти е от тук. Те ли убиха с тебе? Вземи си, бе! Вземи си, бе! Кола в задника. Ало, да. Вземи си. Ало, тук. Когато имате по-малко кръв, както виждате, идват повече хора, за да могат да умрат. Мри, фада, куче. Е така. И пам в гърба. Заминаваш. И ти заминаваш. Заминаваш. Ти няма да заминеш, бе. Вземи си, бе. Така малко кръв. Аха. И сега тук Веном бяга. Скача. Всичко прави. И сега гледа тая. Сега ще видим, спокойно. Оп. Така. Пичува сме. Спайдермен гледа като пич. С Веном се измъкнахме. С Спайдермен сме пичове. И да, това беше всичко. Да, нека да видим какво беше. Всъщност, нека да изиграем един минигейм. И това ще е всичко. Само да не забой. Да, това е за бягане, супер. Да, и нека да го изиграем. Да видим какво ще се падне. Мисля, че jump. Не е jump. А какво не знам. Стигане до далечно място. Да, свана. Това са изпитанията, дето те почва и трябва да стигнеш до някъде далече. Да. Това сте сванали. Който не е сванал. Е така. Аре, бе. Така. Оп, Спайди. Давай, Спайди. Ти си the best. Хайде, Спайди. Ти можеш, Спайди. Да. Готов. Silver medal взехме. И да, това беше всичко. Омага, ретри ли цъкнах. Не искам го играя. Не. Exit mission. Окей. Така. Не искам. И да, това беше всичко от мене. Надявам се клипа да ви е харесал. Следващия епизод сме тук в училището. По-точно четвърти епизод, мисля, че да. Тук в училището и да. Спайдермен е пич. И довиждане.